Изборът ми отдавна е направен да бъда българин, но не там някъде, тук и сега. И да мога справо да задавам въпроси. Кой, кога, къде, защо? Това ме прави щастлив и свободен, защото имам право да задавам въпроси. Но това също е въпрос на избор. Аз имам своя избор. Надявам се и вярвам. И оставам тук. Направи избор. Гласувай за Реформаторския блок с номер 10. Купуването и продаването на гласове е престъпление.